Русия ще насърчи сирийското правителство и сирийските кюрди да постигнат споразумения и да ги изпълняват, заяви руския външен министр Сергей Лавров, предаде агенция РИА Новости. Министрът отбеляза, че диалогът между Дамаск и сирийските кюрди дава конкретни резултати. Лавров заяви, че турската военна операция в северо-источна Сирия е позволила на заловени бойци на ислямска държава да избягат. Той добави, че Москва ще подкрепи сътрудничество между Турция и Сирия в граничната сигурност. Лавров заяви че сирийските и турските военни сили трябва да се сътрудничат в Северна Сирия въз основа на споразумението за сигурност от Адана от 1998 година. Това споразумение регламентира как Турция може да извършва трансгранични операции по сигурността в северната част на Сирия и задължава Дамаск да спре да дава обежище на членове на Кюртската работническа партия, която Анкара е поставила извън закона и която от десетилетия води въоръжено въстание срещу турската държава. Лавров съобщи, че политическото уреждане на ситуацията в Сирия и осигуряването на нейния суверенитет и териториална цялост ще е основна тема на визитата на турския президент Реджепте и Ердоган в Русия. Руският външен министр заяви, че САЩ и водената от тях Западна коалиция в Северна Сирия са подтикнали кюрдите към създаване на квази-държавни образования и конфронтация с арабските племена.